Ето, готови? Хайде! Раз, два, три! Хайде! Браво! Тази детска площадка е знакова за живеещите в блоковете 3 и 5 на Димитровградския булевард Георги Сава Раковски. Тук хората прекарват и делници, и празници. В градинката обаче нямало осветление, а пързалката се е амортизирала. Ето защо хората решили да участват в конкурса на община Димитровград за облагородяване на междублокови пространства. Инициативата беше на майките най-вече, които имат доста деца, се събират тук. И тяхна беше инициативата, разбраха за този проект и кандидатствахме. Наистина има много деца. Тук има детска градина на близко, Райна Княгиня. И това е всекидневно има деца толкова. Така че това е обичайно бройките, децата. Майки, деца. И при нас винаги е весело. Отвати ли се? Има парчи. За да обсъдят проекта, кметът на Димитровград и Водимов и живеещите в района се срещнаха на детската площадка. След разговори стана ясно, че местната администрация ще извърши ремонта на градинката, а от своя страна хората ще пребладисат пейките. Ще бъдат подменени съоръженията, ще бъде положена ударопоклащаща настилка. Току-що разбрах, че хората искат и осветление. Още три междублокови пространства в Димитровград ще бъдат облагородени, след като спечелиха конкурса за приветлива градска среда. Предвижда се местната администрация да достави паркови мебели, детски съоръжения и фитнес уреди. Конкурса се провежда за 11-та година. По този начин провокираме хората съвместно с общината да подобрим градската среда, като ангажимента техния вече става съвсем различен, когато се сложил собствени сили, усилия и когато има желание заедно да направим нещо, после вече нещата изглеждат по съвсем различен начин. Кметът Иводимов е категоричен, че конкурса за проекти за обновяване на междублоковите пространства ще продължи и до година. Местната администрация финансира всеки спечелил проект с 5000 лева.